Последният наш гост в предаването днес е жена, която рязко е променила заниманията си от учител по езици към музикалната сцена. Вижте повече. Наталия Иванова, позната на публиката като Натали, е дългогодишен учител по френски, английски и есперанто с над 40 години педагогически опит. След пенсионирането си тя прави смел завой към сцената и през 2023 година започва обучение по вокално майсторство при Невяна Цветкова «Диба Вокал». Само за 2 години Натали реализира 2 самостоятелни концерта, а сега предстои третият ти проект – Коледни откровения с Натали. Тя ще представи първата си авторска песен от твоята учителка, текст Невяна Цветкова, музика Светослав Лобушки, Наталия Иванова, аранжимент Светослав Лобушки. Чрез нея тя превръща своя дългогодишен учителски път в музикално послание и доказва, че за мечтите никога не е късно, нито за учене, нито за творене. Натали, здравейте, заповядайте. Здравейте, благодаря. Позволявам се да се обръщам към вас през творческия ви псевдоним, защото вече сте в това си амплоа, нали така? Да. Как стана така, че един учител с дългогодишен опит, няма да казваме колко десетилетия, не би било проява на добър вкус, но все пак в името на така любопитството, един учител с дългогодишен стаж изведнъж става повелител на музикалната сцена. Първо искам да ви благодаря за поканата. Преди 2 години реших, че е време вече да дам израз на душата си и да започна да се занимавам с вокално майсторство. Тогава Невяна ми подаде ръка и започнахме да творим. Певицата Невяна Цветкова, Дива Вокал. Да, Дива Вокал. Тя повярва в мен, въпреки моята възраст. И на практика аз се превърнах в най-възрастния дивак от нейните диваци. А пеехте ли преди това или никога до сега не сте си мислила, че може да занимавате професионално с това? За професионално и дума не можеше да става. Пяла съм в хор, била съм учител по музика 1 година, ръководила съм хор, печелили сме награди, но за професионални изяви на сцена не съм помисляла никога. Защо? Защото 40 години учителски стаж да преподаваш френски, английски, есперанто, това е голямо отдаване на професията. И на практика не ми е оставало време да помисля какво друго бих могла да правя в живота си. А много обичах да пея. Пеех основно в къщи или в компания. И винаги така съм се мечтала, дори се мечтаях да отворя клуб за френско караоке. Защото това ми е любимата музика, френските шансони. И след като Невяна повярва в мен, тя някак си ми показваше пътя, по който да вървя. И постепенно натрупахме репертуар за 2 години. И в един момент тя каза, защо да не запишем това, което сме научили до сега. Аз си помислих сега пък и записи ли да правя. И си казах, на внуците, ако не е друго, поне един компакт диск да им оставя, от баба си да имат. Какво бихте казали на всички жени, които са толкова заети с, няма да кажа кариера, защото това е спорно понятие в България, доколко една кариера е успешна или не и въобще доколко е кариера, но на всички жени, които са заети в работата си и нямат време да обърнат внимание не на личния си живот, а какво остава за мечтите си? Бих искала да им кажа да слушат душата си. Да се спомнят какво са обичали да правят като малки. Какво им е дадено като дарба от Твореца. И да започнат лека по лека да го развиват. Няма нужда да се правят големи крачки. Стъпка по стъпка.
И винаги ще се намери човек, който да ви подаде ръка и вие да развиете това, което се крие тук така в сърцето и ви носи удовлетворение и ви пълни душичката. Аз съм срещала в работата си много дами като вас, които обясняват завръщането към мечтите си, към творчеството с появата на ковида. И затова побързах да ви попитам как стана така, че при вас се проявиха творческите ви интереси, заложби. Когато настъпи момента да помисля, че трябва да се пенсионирам вече, се замислих, а какво бих могла да правя от тук нататък и да дам някаква стойност на света, защото 40 години стаж, това е много отдаденост, много труд и в един момент да се затворя вкъщи някак си не ми приляга на мене. И започнах полека-лека да се подготвям и от една жена, която вкъщи пееше леко викайки, култивирахме това нещо с Невяна и сега смея да кажа, че дори аз се харесвам. Нека чуем клипа, да видим докъде е стигнала Натали. Случайна среща в очите благи, ученичка своя мила аз видях. Отминахте, не беше ме познала, но вик чух ясен, трепнах и се спрях. Спомнихте тъй малка, замечтана, с поглед жив в първия ни час. И ако днес съм бяла, безпощадна, то повелях, обичайки ви аз. Простете ми за болките, от другата, от строгата в мен. Сърцето си ви дадох, дечица смело стъпвайте напред. Простете ми дистанция и строгост и болките поети в този клас. Сърцето ми живее все в спомен, дано животът бъде мил. Така, обращение към учениците. Чуваме тук. Текста ваш ли е? Текста е на Невяна Цветкова, музиката е моя. Музиката е ваша. Аранжимента е на Светослав Лобош. Правилно ли е усетила Невяна това обращение към учениците, търсенето на прошка и това въпрос вече на духовно израстване у един учител ли е да се обърне по този начин към учениците си и то повече от 4-5 поколения ученици? Да, аз след като се пенсионирах, тотално ревизирах моята работа с децата и видях, че това, което съм била научена аз да правя в училище, начина по който аз съм била научена, вече не съответства на сегашното поколение. И че е необходим друг подход към сегашните деца. Какъв подход е необходим? Подход от сърце към сърце, от душа към душа, да се вдъхновяват да учат, а не да се наставляват, както ние сме правили на времето. Това са деца от ново поколение, които имат нужда да почувстват учителя, да почувстват човека в учителя, а не както ние на времето размахвахме с пръщи и да ги караме на сила да учат.
Ами те и сега размахват пръсти и ги карат да учат, защото децата, знаете, като всички млади хора, свободолюбиви, в крайна сметка образованието е консервативна система, но това е по-големия разговор за образованието, от Така е. който изисква и повече време. Попитах ви заради опита и заради обръщането в личен план към учениците с един нов поглед. На къде гледа Натали днес? Ами Натали гледа напред към утрешния концерт, към това какво може да даде на своята публика, като преживяване, като стойност от душа към душа. Музиката ви ще бъде ли изпълнена на езиците, които преподавате? Адмирации за опита ви в тази посока. Пея на френски, английски и руски език, и български език за сега. Тоест, готова сте да покорите и международната сцена, казано с усмивка. Да, в кавички. Щастлива ли сте днес след сбъдването на една мечта, откриването на партньор като Невяна и поемането по нов път? И не знам дали е удачно, но все пак според вас повратно ли е схващането за възрастта в България? Така имаме схващане за възрастта, за разлика от Запада. Едва ли не след 60 годишна възраст разговорът става друг. Да, аз точно това се опитвам да избягам. И много съм благодарна на Невяна, че ми показва как мога да израствам. Тъй като това, което направихме с нея, първо да разучаваме песни, да се явявам на сцена, после да направим музикален албум, след това да направя собствен концерт. Аз никога не съм и мечтала за такова нещо. И сега вече трети ще реализираме. Дълбок поклон на Невяна. Чудесно. Благодаря ви за гостуването. Успех ви пожелаваме. Чудесен пример сте и за схващането за възрастта в България, и избъдването на мечтите и поемането по нови пътища.